26 септември 2010 година. Запомнете за винаги този ден в сърцата си. Дами и господа, уважаеми гости, много ви моля, нека всички станем прави. Спокойно, Вени, за тебе ще има. Скъпо младо семейство, не бързайте. Вие трябва да изпиете вашите чаши до дъно и на екс. На вкус как е? Горчиво каза кома и първата официална целувка за младото семейство тази вечер. Скъпи младоженци, хвърлете смело чашите в земята, а аз с ваше позволение ще преборя парчетата, защото е нарекано. Колкото парчета, толкова момичета и момчета. Силно и аплодисменти! Хайде, заповядай, идите смело, а всички вие, скъпи гости, подкрепете с аплодисменти! Силно! Смело, смело, ти не смееш, давай! Скъпо младо семейство, уважаеми гости, каня всички вас на сватбената трапеза. Приветствам ви с страшно много желания, емоции и добро настроение. Дами и господа, всички вие сте прекрасни, изглеждате чудесно и сте настроени за грандиозно сватбено тържество спектакъл, нали така? Не ви чувам. Да, сега чух. Давам една дама, която се отличава от всички нас. За дамата, която и в Google да я търсите, друга като нея няма да намерите. За най-сексапилната булка и жена на този свят, вашите аплодисменти, много добри аплодисменти за Таня! Вашите аплодисменти за мъжът на годината! За манекена на сватбеното тържество в путников костюм на Dolce и Gabbana! Вашите аплодисменти, много добри аплодисменти за Венели! И още за Венели! И само за Венели! Благодаря ви, уникални сте! На здраве за вашата любов! На здраве и за следващите ви 100 години на семейно щастие! И след този празничен кампанен звън настъпи часът за един от най-интересните, най-вълнуващи, най-прекрасни, най-приказни моменти от сватбеното тържество, но първият сватбен данс на малото семейство. И аз бих искал да ги поканя тук на празничния дансинг под вашите бурни аплодисменти. За Атанас и Венета, вече семейство! Прекрасни сте! И за таткото на булката! Hoje é
усмихваш се, не знаеш, нали? Добре, за да не ти връзваме очите, много те моля, служи си, ако обичаш, на ученцата двете ръчички, без да гледаш. Поне в началото. Да ги аплодираме и да ги изпратим с заслужени аплодисменти. Благодаря. Уважаеми гости, скъпи приятели, настъпи безспорно моментът за най-красивият, най-вълшебният приказен миг от сватбеното тържество. Разрязването на тази приказна, сладка и вкусна сватбена торта. Това е кулминационният момент на един дълъг ден, изпълнен с много радост, напрежение и удовлетворение. Скъпи младоженци, Наско и Вени, заповядайте на празничния данс. Преди да разрежем сватбената торта, нека всички гости да се насладим на това прекрасно, сладко, невероятно изкушение. Толкова красиво, като нашите младоженци. И само лица над 18 годишна възраст. Съдружие след 15 години. Така. А от всички гости, Евгений, очаквам да го подкрепите с аплодисменти. Голяма борба, битка за малко на колене. Честито! По-късно с мен ще го. Гости, приятели на малко семейство, за изненада или пък не и редът на кумовете. За ритуала кумова ръченица дойде. Надявам се, че кума и кумата са се подготвили подобаващо за тези скъпи, чудни дарове. Честито кумство! Мили кумове! С пожеланията кумовете на все така приказни, весели сватби, като днешната. Бъдете живи и здрави, винаги щастливи! Скъпо младо семейство, Атанас,
и Бенета беше Семейство Зафирови. От всички ваши приятели, роднини и гости, с пожелания за дълъг и безкрайно щастлив семейен живот. Уважаеми гости, ще ви помоля да подкрепите младото семейство с бурни аплодисменти. Боже, Боже, Господи, колко сте красиви, точево за младото семейство! За вас и само за вас! Девети октомври 2011 година. Запазете за винаги този ден в сърцата си. И да побелеете на една възглавница.